Добре. Имаме доста голям картон тук. Линия. Като... Значи това е нов вид. Това ще е най-голяма лопта някога. Кова е ти пак тук, бе? Какво? Пак сте седяли цяла вечер? Бе, айде да станем. Да ходим да ядем, да пием кафе. Кафе ли искате? Добре. Още? Добре, ето. Хубаво. Добре. Оставям го тук. Аз съм като баща, бе. Аз ва храня. Гледам ва. Какво? Шапката? Ами, няма, повярвайте какво сънувах. Вие знаете? Вече знаете какво сънувах? Къде знаете какво сънувах? Окей, сигурно видяхте морето. И ми дойде идеята да направя лодка от картон. Някой път имам такива идеи, където просто се появяват от никъде и не мога да спра да мисля за тях с дни. Затова просто трябва да го направим това нещо. Така че изпийте си кафето. Да, вие почти го изпихте вече. Аз ще довърша закуската. И отиваме да направим лодка. Икеа бяха достатъчно любезни да ми дадат тия картони. Така че Икеа, ако гледате, благодаря. Не е спонсор, между другото. Така, имаме тиксо, което е пластмасово тиксо, не знам, не съм сигурен. Имаме ножица, която направи две дуки вече. Имаме отеколт, понеже ми пратиха един PlayStation. Между другото стримвам от време на време, така че наистина, ако искате да чувате с мен някой път, просто натиснете нотификейшените, за да може да ви за кога стримвам. Смятам да използвам това за уплътнение и това е нашата лодка. Така че абсолютно никаква идея откъде да започнем. Добре, имаме доста голям картон тук. Много добре. Така,
Така. Добре. Ай, това ще е основата. Само че да направим ли двойно уплътнение? Това нещо ще е хубаво, не са бутли той. Yes! Така. Yes! Понеже аз съм професионален готвач, имам сертификат. Понеже съм професионален свещар и затова вече имам сертификат. Днес смятам да ви докажа, че съм професионален лодкар. Смятам да направя тази лодка за 15 минути. Така че пуснах таймер за 15 минути. Добре, че е тази шапка да ми пази от слънцето, че тук в нас направо много слънце пече. Това уплътнение се нарича метода на Зар Кораев. Метода на Зар Кораев е следния. По най-бързия начин всичко. Защото когато всичко се прави с желание и по най-бързия начин, абсолютно винаги, абсолютно винаги, всичко върви като по вода. Така, уплътнението за долната част мисля, че е добре, но не е достатъчно добре. Понеже ние не искаме Титаник номер 2. О, защо така стана пак? Ще облепим не само по диагонал, не само хоризонтално и вертикално. Окей? Имаме две неща, които може да направим. Едното е да сложим това уплътнение, като... Значи това е нов вид летящи лодки. Не знам дали сте чували за тях, едва ли сте чували, защото аз съм създателя и днес ги създавам. Но Илон Мъск, кой? Кой е Илон Мъск? Аз днес ще създам... Абсолютно никаква идея, какво ще създам. Име? Да. Много правилно. Името какво да е? Пешо? Не, няма аз ми кът всички неоригинални. Нещо друго. Черната перла? Не. Това даже е крадене. Аманда е хубаво име, но... Аз си мислих за Златния дракон. Какво мислите ви? Одобрявате ли? Добре. Значи Златния дракон. Между другото, сериозен съм в момента. Всеки един от вас ви благодаря изключително много за това, че се абонирате, за това, че харесате видеята. За тези от вас, които дори идват на лайв стримовете, благодаря ви. Наистина, още ми е странно как стигнахме 19 000. Наистина много ви благодаря. Аз в момента съм около 82 кг и мисля, че ме издържи. Току-що осъзнах, че със видите ме мразя. Сори, трябва да направя лодка от картон. Понеже имаме доста време. Както виждате, с времето сме доста добре. Така. О, първото тих се замина. Защо да се страхуваме, когато в някоя лодка има дупка? Не виждам логика. Според мен, по-хубаво да напухаме някакви неща тук за уплътнение. И получаваме уплътнение. Добре, ще е хубаво, ако сложим... Не
съм много сигурен дали това ще влезе. Тачо ще се! Но ако влезе, това ще е най-добрата лодка някога. Само че ще е хубаво този гъл. Го поуганем лекичко. Yes! Спокойно всичко е окей. Има в момента много леко. Аз се порязах. Има малко разстояние. Смятам да сложим точно тук останалите балончета, за да може това нещо да ни държи горе. Така. Така. Ха-ха. Daddy, chill. Ей, тук ми пише адреса, бе. Смятам, ето, плаглите да сложим. Така, облицовахме я, направихме отдолу всичко, всичко е облепено, имаме въздушните възглавници, обаче една лодка или кораб, по-точно не е лодка или кораб без нос. Затова направих цял нос и в момента ще го сложим тук. За радост се сетих, че имам това устройство, не знам да го виждате, да много го виждате. И именно с това устройство смятам да го залепим. Не знам дали се сещате, но едно от първите видеа, което бях направил, беше с това устройство. Та, всеки един от вас, който не го е гледал, моля да отидете и гледате го. И за всеки един от вас, който го е гледал, благодаря за продължителната подкрепа. Едната страна е готова. Не ми отне повече от 4 часа да направя тази лодка. Със сигурност ми отне 4 часа. Това е нашия кораб. Първо казахме, че ще е лодка, после казахме, че ще е круиз. Накрая е лодка. Лодка пак. Абе, в крайна сметка това е нашето превозно средство. Ела, какво виждаме? Виждаме едно платение, което даже круизите го нямат. Значи, тук имаме силикон, имаме тиксо, имаме капчица, но тя свърши доста бързо. И имаме двойно уплътнение на корпуса. Тоест имаме две кутии, в които вътре от еконта на спасяват с въздушни възглавници. Имаме спойлер, имаме крила, защото прекалено бързо ще смеш, като черната перла. Та не можеш да взимай. И естествено, най-важното, който даже Илон Мъск не се е сетил. Между другото, Илон Мъск, if you're watching, hi, I love your cars. Имаме въздушни възглавници. Момента на истината. Понеже утре ще пътувам за един специален град, ще видите къде ще го пуснем това нещо. Но това е багажното отделение. Мисля, че е време да влезем. Официално е, ще се казва Златния дракон. Защо дракон? Защото моето лого е Златен дракон. И мърча ми също е Златен дракон. Между другото мърча скоро ще излезе. Благодаря на всеки един от вас, който се интересува за мърча ми, т.е. за модната линия, която искам да пусна. Скоро всичко трябва да е готово. Само това мога да кажа. Моето лого е азиатски дракон. Не като нашите лъми, европейските дракони, които издишат огън, имат крила и хората са страхували от тях. Както се носят митови легенди за тях. А азиатският дракон всъщност е помагал на хората. Било е на много високо ниво, защото е било уважавано това същество. И именно то репрезентира именно късмет, доброта, помощ, всичките морални ценности. И затова исках да е не само нашия специален кораб, който между другото със сигурност е по-добър от Титаник, защото няма да потъне, сигурен съм. Но и затова искам и модната линия да бъде нещо добро и което не го виждаме толкова в днешно време. Така че да, стига толкова за логото ми, друг път ще си говорим за модната линия. Време да влезем. Просторно е. Това не е хубав звук. Мисля, че сме доста добре. Не смятам, че ще потънем. Имаме място да плуваме. Така че всичко е точно. Ето ни го. Багажното отделение. Ще ви видя утре сутринта, като пътувам за един от черноморските ни градове. И мисля, че точно там ще бъде мястото на истинския тест.
какво по-хубаво място от Бургаския мост да тестваме нашата номер едно, лодка. Така, понеже изгрева е точно след 5 минути, трябва да побързаме. И както виждаме, няма никакви паркоместа, дори в 5 сутринта. Затова, извинявам се, обаче трябва да го направим това нещо. Не ми се сърдете. Пази са, така. Гларус, бягай, моляца. Така, мисля, че тук най-бързочко ще го хванем изгрева. Добро утро! Тя не може, да. Понеже изгрева започва и в принцип имаме два теста да направим. Първият е от брега, после отиваме от платформата. Поне за малко да се движи. Аз съм сигурен, че нищо изцелим всичко, така че спокойно. Добро утро. Нищо особено, само едно 20 годишно момче с лодка. Това, който го намери, каквото има вътре, искам да ми го напиши или да ми го прати в Инстаграм. Окей? Ако издържа 3 секунди, чин. Thank you.
Ами, не знам какво друго да кажа, освен благодаря, че гледахте видеото. Надявам се да ви е харесало. Водата наистина е топла. Не знам как. Изгръва е уникален. Ма оцеляхме, за 5-6 секунди оцеляхме, така че да. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако не, натиснете дислайк бутона. Абонирайте се, ще съм ви изключително благодарен. И това е от мен. Сега, какво всъщност стана? Ето го спойлера. Между другото всички части от картона съм взел, така че няма замърсяване морето. Предостатъчно са замърсени всички океани и морета от нас. Та, спойлера не оцеля и това подаде. Отделно не очаквах, че 82 кг няма да издържат. В крайна сметка беше ми приятно. Аз съм възрастен вече. Обаче, понеже тук имаме въздух... Ай, не мога да шам. Шегата на страна наистина се изпотих. Не знаеш, че е толкова като... Кръста ми е толкова. В момента е 2 часа. Аз започнах в 8. Понеже вече си между другото добре дошли на Булпърс. Как да направя? От вестник шапка. Ако го приземем така. Само че това не може да го сложим си. Все още. А това защо става, че това е? О, да! Yes! Това беше Булпърс, така че надявам се да ви е харесало видеото. Коланчето. Минус съм на помпа ръката. От шапката. Както казах, всички бокути са изкарани. Водата наистина е мега топла. Peace.